И сега маняци се насочваме към един от най-скъпите квартали за живеене тук. Къщите са приблизително 2,5 милиона долара и ще разглеждаме демографията на квартала и това ще бъде населението, каква е цената на къщите тук, каква е заплатата на хората тук средностатистически и така. Ето ги пичовете, какво правят сега. Бият кучето, насядали тук под сянката и бият кучето. Ма така е, трябва и малко почивка, не може само да работиш по цял ден. Така, насочваме се към квартала с най-скъпите къщи в Фримонт, Калифорния. Приблизително 2,5 милиона долара е къщата в този квартал и сме на някъде 2-3 минути от него. Обаче спид лимитът тук е много лош, само 25 мили в час ни дава да се движим, което е приблизително около 40 км в час. И сега ще влезнем в най-скъпия квартал на Фримонт. Предполагам, че ще разберете, че в Америка парите не могат да ги преброите. Сега по това видео, което е за демографията и стойността на имотите в този квартал, ще е много интересно, аз съм сигурен. Защото заплатите тук не са много високи, но пък за сметка на това пък имат имоти за по 2 милиона, 3 милиона долара. И това ще са най-скъпите имоти в топ 99 град. Аз не мога да си представя, като отидеме в Ню Йорк или Сан Франциско, като големи градове, колко пари ще струва една къща или един апартамент. Ако тук са по 2 милиона къщите в този район, колко ще струва? Има луксозни къщи, евалата, брат, евалата. Хората са ги направили, брат. Евалата, хората изкарват много пари тук в Америка. Само че кой по честен начин, кой по нечестен начин, нали? И гледайте тук, има лъскави, има модерни луксозни къщи, но сега точно където е квартала ще завиеме след 2-3 улици и ще успее да видите къщите на Фримонт, Калифорния. Тук сега след този стоп за знак завиваме при най-скъпите къщи в Фримонт. Мишън Вали се казва квартала. И ще завиеме тук в следващата пресечка, нали, за да погледнем имотите на това, най-скъпите имоти в Калифорния. Реално не е това, което си представях, нали, но предполагам, че това са къщите, нали, на хората тук от квартала. Явно просто земята е много високо оценена от агентите в Real Estate и затова и цената на къщите са такива. Definitely, нали, възможно е наистина някой от тези къщи да струва 2,5 милиона долара.
Само ги погледнете някои, какви са странни, огромни имения. Его хората тук всички карат Тесли, брат! Всички карат Тесли, брат! И казват, че нямало пари. Как няма пари, бе, брат? Отде пари за Теслата? Истината е, че наистина тия къщи може да струват 2,5 милиона долара. Само погледнете големината на къщите. И какви коли са паркирани отпред. Мерцедеси, Тесли и Аудита. Тук там е някой Шевролет, тук човека сега паркира Ауди има. Хубави са къщите, като цяло за 2,5 милиона, какво му плащаш, нали? Цената си заслужава. Все пак живееш в Калифорния, един от най-скъпите щати в Америка. А сега да поговорим малко за демографията и дохода на Фримонт, Калифорния. Тук е, както разбрахте от началото на видеото, много скъпо за живеене, понеже квартала с най-скъпите къщи е 2,5 милиона долара. А сега малко повече информация за демографията и, нали, заплатите, които са. Според преброяването през 2020 година средният доход на домакинството в града е 142 374 долара. Мъжете имат среден доход на домакинството от 59 274 долара, спрямо жените 40 625 долара за жените. Доходът на глава от населението за града е 31 411 долара. Около 4,5% от населението е под прага на бедността, включително 5,9% от тези под 18 години, 6,2% от тези на 65 или повече години. Значи до 65 години шанса да не успееш в Америка е 6%. Така, сега вече да прочетем за расовото население. През 2010 година картата на расовото разпределение в южната част на залива на Сан-Франциско, преброяването на населението през 2010, всяка точка е 25 души. Бели, черни, азиатци, испанци и други. Преброяването на населението в Съединените щати от 2010 година съобщава, че Фримонт има население от 214 089 души. Гъстотата на населението е 2443 души на квадратна миля. Преброяването съобщава, че с 212 438 души, 99% от населението са живели в домакинства, 0,5% са живели неинституционални групови квартали, а 682 души, 0,3% са били институционализирани. Има 71 004 домакинства, от които 31 070 имаха деца под 18 годишна възраст. Женените двойки са 45 100, 63,5% от бяха женени. Живеещите заедно 7070 имаха жена, домакин без съпруг присъстващ. 3382 са имали домакинство от мъжки пол без съпруга. Имаше 2779, 3,9% нееженени партньорства от противоположния пол и 4444 двойки, 0,6% смесени двойки или партньори от един и същи пол. 11 576 домакинства,
са съставени от отделни лица, а 3697, 5,2% имат някой живеещ сам на 65 години или повече. Средният размер на домакинствата е 2,99. Семействата с 55 573. 78,3% от всички домакинства. Средният размер на семейство е 3,36 души. Населението е разпръснато, като 53 216 души на 25% на възраст под 18 години, 15 600 души 7% на възраст от 18 до 24 години, 66 944 души 31% на възраст от 25 до 44 години, 56 510 души 26% на възраст 45 до 61 години и 21 809 души 10%, които са били на 65 или повече години. Средната възраст е 36,8 години. На всеки 100 жени се падат 98,9 мъже. На всеки 100 жени на 18 или повече се падат 96,4 мъже. Имаше жилищни единици с средна гъстота от 844,5 единици на квадратна миля, от които 71 004 бяха заети, от които 44 463, 62,6% бяха заети от собственици, а 26 541 бяха заети от наематели. Процентът на незаетите жилища е 1,3%. Процентът на свободните площи под наем е 4,5%. 136 600 души, 63,8% от населението са живели в собствени жилища, а 75 832 души, 35,4% са обитавали под наем. В Ремонт има голяма общност на глухите до голяма степен, защото е домът на кампуса в Северна Калифорния на Калифорнийското училище за глухи. Училищният район се нарича Fremont Unified School District, който също обслужва части от Union City и Хауърд. А сега в следващото видео ще продължим с икономиката и топ работодателите в Fremont. Някои може би се досещат кой е един от топ работодателите, нали? Преди няколко видеа гледахте една от най-големите компании за производство на автомобили, но за това в следващото видео. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващото видео. Айде!